Здравейте хора, аз съм Денис и това е Майнкрафт телефон оцеляване, епизод 8. Както знаете от миналият епизод, казах, че ще направя енчантинг тейбъл, ще се енчантна някои неща и ще изкопаем вече онези диаманти. И ако се чуете дали ми се е паднал форчън на кирката, да, форчън 2. Се втъчил на брадвата и на меча смайл. Ела тук е. На меча смайл 2. 3D. 3. Тези нещата, за да ги инчантна. What? И на тази кирка форчън ли бе? What? Баси, якото ще събирам 20. Форчън 2 пак ще не се падне. Тук ще си ги... Не в ето, че ще оставя това. Кирката и лаписа. И вече няма да енчантвам нищо, докато... Не е такова... Докато не... Събера 20 лева. Аз бях 30 в смисъл. Не. 35 и с 5 останах. Какво ще правим в този епизод? Какво ще правим в този епизод? Какво ще правим в този епизод? Ще изкопаем диамантите. Но първо се сетих нещо. Сетих се нещо. Влез вътре, бе. Както знаете, пак от миналият епизод беше малко фейл, как да го кажа, с много фейлове. Но сега в този май няма да има толкова баш. Опа. Дано да стане това, което мисля. Фак! Исках да сложа водата като скокна. Дихи, нещата ми са навсякъде. Хайде. Да си сложа бронята и да си подредя нещата. Форчън 2. Yes! Хайде, Форчън, работи. О, yes. 7 диаманта, 7 диаманта, 7 диаманта. О, yes! О, yes! О, yes! Супер, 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 супер. Тези блокове изобщо, ама изобщо не знам откъде ми са дошли. И сега защо го сложих тук? Така, тук е една лопатка да се направя, защото ме дразни това. Добре. Така, да продължавам да копам. Май пах цялото Форчън 2 и на диамантената и на айраната кирката. Това всеки път, като намирам диаманти, така ще ми се ослажда. Фак! Тически.
Ще е много хубаво всеки път, като намирам диаманти, защото ще има много. И аз сега ще си направя един диамантен меч и може би, ако стане нещо, ще си направя една част от бронята. И вече мисля, че не ми се копае. Ще довърша този ред и айде. Хубаво. Това да го запълня, че ме нерви. Така. Сега. Добре. Смайл тройка. Това даже не знам какво е, примерно. Не! Харе, чакай малко аз да тествам нещо. Хайде, Fortune работи. О, супер. Сега как да взема толкова. Добре. Фак! Тически. Не ме интересува. Какво става, бе? Не мога да се скача по една стълба. Гледай. Мале, как се дразни така. Гледай! Майко. Уха, инвентарът ми е пълен. Пълен. Ще трябва да се изпразня. Инвентара. Трябва да го изпразня. Добре. Давай, още малко, още малко. О, да, изкачих се. Супер, супер, ес, изкачи се. Изкачих се. И в смисъл, трябва вече да... И в смисъл вече ще трябва да таком... Кажи го, бе, да се направи един лък. Да, един лък. Че да видим дали ще ми дойде нещо като Infinity, примерно. Казвам примерно. То се няма да го инчантвам, но просто да видим дали ще ми се падне Infinity. What? Бате, ма 20 лева ми трябва. Еми добре. Yes, ще ми трябва 60 лева. 60 лева, ама това е бах тялото. Днеска ми е бах късметлийския ден. Уху, yes. Не, практически. Тук ще го оставя. Yes. Язва, те пешо, язва. Fortune, Silver Touch, Smile, пак Fortune, Infinity, Power и... Мали ще има да енчантвам. И хора, аз мисля да енчантвам извън епизодите, защото мисля, че на вас ще ви е много скучно да гледате как събирам левел, как се бия с зомбита и как бия прасета, крави и такива неща. И в смисъл, като ги убия, след това хвърлям храната. Не знам що. Просто нямам какво да правя. Имам си хляб и хлябът ми стига. Затова... О, супер.
И ако се чуете, да, ако се чуете откъде ми са книгите, взех ги от уния къщи и където имат такова. Кажи го, бе. Където имат книги. Крава. И овца. На първо овцата ще убия. О, паяк. И хора, първо ще енчантна... Първо ще енчантна лъкът и тогава ще енчантна кирката, защото сега имам форчън. И така. Сега да събера малко левелче. Взех ли го това левел? Взех го. Ми лаги леко, не знам защо, но няма никакви животни тук. И аз май всичко обрах от тук. Така мисля. What? Добре, взимам и бягам. Ама аз ги бях обрал в смисъл от тези работи. То вярно, че ми се беше бъгнал. Инвентарът ми е пълен. Добре. Хайде, аз ще спирам епизода и за епизода ще събирам левел колкото се може повече. Добре, хора, коментирайте, оценявайте, харесвайте моите клипове, споделете с ваши приятели за моите клипове. И чао! Ще се видим в другия епизод. Тук има ферми, чак само да ги обера. Семената. То сперо не ми трябва. Добре. Морковите къде ще ги сложим, бе? Чак. Може да имам нещо друго да изхвърляме. Просто ще направя и така.